Здравейте! Това е част трета, която сега се говорим. Извинявам се за всяко едно прекъсване. Но имам една котка, която ми дръска се под вратата. Приятна е. И е сладка. Мога да ви я покажа. Опа, ела тук. Опа. Ето го. Това е водещият на предаването. Нали? Изглежда добре. Та... Какво мога да ви кажа? Говорихме за корупцията като хазарт и корупцията като надежда в политиката. Или не, по-точно надежда в политиката не чак толкова колкото репортерите. Та... Се го обясниме така. Корупцията наистина си продължава все още. Никой не може и да я спре. Защото тези, които са на власт, никога няма и да го разрешат. Един вид. Ако могат, се подкупат колкото се може повече хора. Дали са бъдат полицаи, дали те са бъдат воени, дали са бъдат някакви министри, счетоводители, еди, какво си сета. Всеки може. Всеки си има цена. А ние знаете, че работим за цена също. Когато отидем, примерно, в една работа, какво не е важно? Дали обстановката е добра? Окей. Но най-вече заплатата. Никога не си опознаваме, ама всеки път си едно и също. Отиваме за пари. Защото искаме да ядеме. Искаме да си плащаме. Искаме да живееме. Колко глупово звучи. Но си е така. А тези, които... мамят. Примерно с телефоните, обаждания, залъгванията, с бързите кредити, където ги говорихме по-рано. На тях им е лесно. Да излъжат двама, трима, да им се хванат на хорото и да ги последват, нали така? Хубаво си ги последват. И след това се дойдат и следващите, и следващите, и следващите. А те ще си почиват, ще си вземат столовете навънка, ще си сената, ви както сте ги виждали. На повечето места сте виждали в бързите кредити, нали? Отвънка си седат, те така, ох, колко е приятно и не се нуждаят да работят. Единствено колко да издокарат един нов документ. Да, чувал съм, че в части на Европа и в Америка, че държавата може да ти осигури изчистване от глупостите, които си направил. Но камо ли там може, тук не може. Защото реално излиза, че българският народ не ги е приел тези неща за изчистване напълно. Примерно, ако си стеглил минималните 60-70 хиляди. Не са минимални, знам. Големи са си пари. Но реално държавата ти ги поема. След като държавата яко краде. Да не кажем колко много. Да не кажем колко пъти сме чували от телевизията, примерно, този еди кой си, колко пари е взел и после колко е да... че е влезнал в затвора за 1-2 часа и след това е излезнал, пък след това станал и премиер, след това еди какво си тръдърбърбър. Имат знанията. Кой може да е той? Няма да ви казвам. Та... Какво се направиме? Дали ще се биеме за страната си? Дали ще се спасиме от собствените си глупости? Дали нещо се направиме по въпроса? Това зависи от гледната точка. Какво мога да говоря? Мога да говорим за сумата и теми. Зависи. Наистина, по принцип, би било хубаво да поискам от вас помощ в ситуацията, какво бихте искали да чуете, за какво искате да говорим и какво да обсъдим. Защото реално
Имаме информация за всичко. Мога да се подготвя, няма никакъв проблем. Просто това е моето мнение, което винаги давам. А моето мнение си е 100% истина, защото от сърцето. Аз не изкарам средства от тези неща, защото, пак казвам, не съм както другите. Не ме бива. Не съм такъв. Но мога поне да работя здраво. Ако искате нещо, кажете ми. Пак го казвам. Опишете го просто в коментара. Долу-долу. Не е трудно, нали? Това, което може да говорим. Опа! Батамент. Та, измамните ютубери също. Имаме предвид не само българите, които говорихме по-рано с репортерите и дълните глупости, които крадат, а самите хора, които ви казват как се правят пари през, примерно, трейд меню. Ако наистина нямате опита в трейдинга, просто не се опитвайте. Да, може да започнете с, примерно, с 20 лева. Окей, но гледайте да сте колко се може по-малко за да залагате. Защото този като хазарт. Зависиме. А ние сме зависими най-много от кое? От парата. Което е най-тъпто, че мога да ни контролира. Бе. Паси! Всички имаме цена. Аз и загубих моята. Не съм много сигурен кога се ме пипнат или кога се ме довършат. Но то си е до някак си до късмет. И мога да говорим примерно, ако ви интересува нещо за игри, както казах, или пък за някакъв вид бизнес, или пък за политика. Ако нещо точно ви интересува. И не, нямам привид, че аз съм към някой. Не, аз не съм към никой. Освен към себе си и моето мнение. Това не ме интересува за Русия, не ме интересува за Украина, не ме интересува за Европейския съюз, нито за НАТО. Защото проблемите, в които имаме, са само в България. А тези проблеми трябва да ги оправиме. А не да мислиме за другите народи, пак го казвам. Защото другите народи не са нашия народ. И имаме чужди хора, т.е. имаме българи в другите страни. И да, пак мога да ги наречем чужди. Но пак имаме българи в другите страни. Те, ако искат, могат да дойдат при нас. Се помислим и за тях. Но за момента най-доброто решение е какво се направим, как ще се оправим и защо да го искаме, нали? Защото все пак да ходиш да протестираш по 15 часа или по 2-3 часа, все тая, няма значение колко е кой, колко е протестирал, имам привид, да ходиш да протестираш е само загуба на време. Не само за нас, нормалните хора, така се вика, но и за полицията. Помислете малко за тях, защото очевидно на тях не им се плаща изверено за това, че ходят. Имайки на предвид, че ги задържат за допълнително от работното им време. Е, айде се, направим изключение. Няма да правим протести, а нещо друго се направим. Какво може да бъде то? Гласуване с подписи. Не, защото пък държавата няма да го приеме, т.е. политиката няма да ни го приеме. Имайки на предвид, че президента не може да отговори нормално, защо не може да ни приеме референдума, нито пък, имайки на предвид, защо не може да се разбереме с украинците, кой как може да помогне за страната ни, за да можете и те да дойдат при нас. Не имам да предвид. Ако толкова искат убежище, всеки трябва да работи за него. Защото все пак тази страна се изисква труд. Не се изисква корупция. Не се изисква измама. И всеки работи за пари. Помощни може да взимат само тези, които са инвалиди. А даже и те не взимат помощни. Аз виждаме колко млади са.
Млади, да. Имайки на предвид, че напоследък виждам страшно много контузини с ръцете, с недъзи и други глупости. И ми се струваше... Не, и си мислих, по-точно, ай така се го кажа. Защо и аз не съм инвалид? Така поне нямаше да съм 120 хиляди назад и нямаше да преча на семейството ми. И нямаше да видя как умира толкова много хора от коронавируса въобще. Леле, каква е тъпотия беше и това. Та, инжекции. Нито един са от семейството ми си бие инжекции, повярвайте. Всички са добре, освен баща ми, който в общи линии, той вече беше болен от рак и не можах да го спаса. А той беше страшно умен човек, повечето го знаете. И никога няма как да го надмина. Може би защото всеки човек си е сам по себе си различен. Не правете глупости, не инвестирайте без опит, не играйте хазарт, защото реално все едно, че има ясновидци от другата страна, която могат да следка да направят. Аз знам какво ще играеш. Да. А, 4. Не, наистина. Та, аз имам опит в бакарата, покер, рулетка и там на другите глупости. Но това с нищо не ми помогна. 11 годишният ми опит се разруши за година и половина в последните. И как да го кажа? Зависимостта от парата. Това може би никога няма да се промени. Масоните отдавна са го разбрали. Парата е над всичко. Тя е на върха на пирамидата. Независимо от това валута. А всеки си има цена. Търговията ни се върти около нея. Преди може би 16 000 години, над 8 000 години преди Христа, да го кажем, айде така да го кажем, 8 000 години преди Христа, тогава мога да се каже, че е имал търговия с животни. Или пък растения. Примерно, растения много за едно животно. Верно, няма как да бъде чиста сделката пак, но пак си не е нещо. Но имайки на предвид, че парата е създадена с цел манипулация и робство. Да, най-вече с робство. Ние не мога да променим целта, че ние сме си роби. Самите на себе си. Ние не знаеме как да се държиме без средства. Нашето щастие се върти върху примерно пържени картофки. Ето тук имаме. Малко са останали, защото всичко изялох. Или пък пъпеш. Или пък количка. Имайки на предвид всичко това, пак струва пари. Няма значение, че примерно това е 3 лева за килограм, или пък това е там, картофките са по 1,90 лева, или пък колата ти е 2 лева. Всичко се навързва с средства, нали? Тъпо е. И е вярно. Единственото сега, което мога да кажа. Ако имате някакви желания, не се притеснявайте да ги споделите с мене. Аз не съм перфектният човек. Но ако мога да нещо да говоря за някоя тема, ще гледам да ви помогна. Благодаря, че гледате моето предаване. Аз съм Методи Гоцев. И останете щастливи. Чао, чао.